Здравейте, пичове! Сега ли трябваше да оригниже? Аз съм Стас Дона 02, тук с мен е Кампа 356. Кашляй, то полезно. Добре, си го знам нещо неща. Ние си играем, аз играя Subway Surfers. Защото клиповете ми на Майнкрафт нямат никакъв спектейдж. Пиши нещо друго. Не смеям. Subway Surfers, де се изтегля? Замунда. Всичко Замунда. Даже и аз съм от Замунда. Да се изтегли ли аз да игра? Изтегли си мене да играеш. Да играеш мене. Плащаш май и айде ка джойстик. Въй! То се играе с мишката, нали? Да. Той има и за телефон, Да. Subway Surfers. Ама трябва да открия само контролера и така са. Аз съм я виждал да си играя, ама не че не съм играл. Да, яка. Антай, клати за вас. Клати за Стаско. Плати за влад. Клати за майка ти. Плати за баба ти. Аре, добре, я си джиткай там, аз джиткам моята. Абе, ти джиткай. Ти джиткай. Джиткай, тук ръка плиткай. Като това пиле. Чудо ме как го правят някои играчите, например, чак им някой на Фейсбук и те си оставят да им сам да им се показва в играта и ти кино са във Фейсбук, без да му видят Фейсбука. Аз не можа да разбера нищо. Ти кажа, това е Subway Surfers там е с един компютър или Subway Surfers с някакъв там е на Г? Ти как го това с едно Subway Surfers е на Г ли бе? Не знам бе. Абе... Пусна написах Subway Surfers. Няма след като си го стегли. Абе дай просто ти... не може трябва да отвори някакъв... Първо трябва да се отвори някакъв контайнинг фолдър. Нали? Тоест? Отвориш папката и после трябва да открия папката. Нали? Не знам. Аре, когато свършиш клипа. Аре, кажи им довиждане и толкова. Чакай бе. Още много има да играя. Много да те. Малко стотинки да съберем тук. Ние сме цигани. Както викаш нашите роми. Ние не крадем, ни вземем назаем. Да, такива. Абе, баба ти взема... Ай! Твоето на какъв е? На енглиш, нали? Да, то на български няма. Ето, опа, чакай, мисля, че пропуснах нещо, ама... Аре си Ката е пично! Финиш, аре, готово. Ето имам си Subway Бях така на Surfers. психично болните хора. What the fuck? Ой, 3 минути, май. Абе, много гадно се чуваш, наистина. Някои хора не се съправи, че гадно чуваш. Опа, аз къде ги трашнах, бе? Въй, какви ги вършал, бе? Брат, трашнах си някъде Subway Surfers, където и аз не знам къде. Мисля, сега го трашнах някъде и не мога да си го намеря, вау. Чакай, да направя една специална папка. Увикнах само надали някой е забелязал. Аз съм забелязал. Абе, забелязал си ти. Щом нищо ни каза, много си забелязал. Subway Surfers. Subway на моите сърфъри. Чакай как старташ, там може как драска в камиона. Да, бе. Аз ще направя един бебешки клип. Говориш Гугу Гага ли? Как говориш? Гугу Гага, нещо гугуто ми скача. Съм бъд, чакай. Ама чакай, брат на Бандикам ще кажа Пандикам. Пардикам. Пардикам. Да, е.
Батя. Пардикан. Пардиканч. На максимални размери ли да си ги сложи Subway Surfers? Еми... Де да знам, аз си го пуснах моя на такова... На 1366 ли? Не бе, аз си го пуснах моя на такова... На... Прозорец. На такова прозорец. Уу! О, трябва да взема приставка. Вай! Ето. Крясъка на психично болните хора. Пак... Да, ето. Крясъка на психично грозните хора. Здравейте хората! YouTube днеска снимам на Subway Surfers. Двамата ли снимаме? Ай, стига бе. Еми, сега един мой приятел също снима с мене. Дида може да си открият таба къде. За кой заби? Ето трябва да... Майко! Как се скача? Как се играе, брат? С кои контролери се играе? С мишката ме. Ама как се скача? Като натиснеш, като сдържиш бутона и дадеш нагоре. Бутона? Като държиш бутона и дадеш нагоре. Аз смятам това да е клипа, да е харесал. Абонирайте се. What the fuck, как да кликна? Пак се... Да цикаш. Като... Цикаш, Си едно скачаш, ама надолу пъсаш. Да, окей, разбрах. Да, това ще е клипа, надявам да е харесал. Абонирайте се, дайте положителен вод за този клип. Абонирайте се за кампа 365. Или 365. Ай, мак тебе, само се заради тебе. Ай, мак тебе, въска се заради тебе. Добре. И айде, чао. Чао.